Един човек, ако няма визия, защо прави това, което прави, твърде вероятно е да се загуби по пътя. През 2018 година всичко стартира на шега, но беше много ясна визия за мен, че аз искам да работя с мои колеги, които са в бранша, които са в тази сфера. Не минаха малко години, минаха цели 5 години, в които всъщност ние виждахме нещата как се случват, виждахме колко много хора надградиха себе си, колко много хора развиха своята страст, своята мисия, своя икигай и виждахме много красиви резултати. По време на пандемията срещнахме едни доста сериозни катаклизми. Мога да кажа, че платформата Coaching Real беше на върха и бяхме наградени за онлайн бизнес на годината през 2020 година от British Bulgarian Business Awards, за което безкрайно много съм благодарна. В течение на обстоятелствата, разбира се, ние се разраснахме, достигнахме до още много последователи и хора, които да взаимстват, да бъдат част от една общност и да се чувстват разбрани. Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в подкаста на Coaching Real. Аз съм Станислава Павлова, бизнес ментор и основател на платформата. Днес имам удоволствието да си поговоря с вас, зрителите на Coaching Real. Далечната 2018 година, когато всичко стартира просто на шега, мислех, че няма да стигнем никъде. Камо ли пък да си представям, че ще стигнем по-далеч, повече от 5 години. Много често в коучинга имаме за цел да видим себе си като перспектива в близката 1 година, 3 години, 5 години, 10 години, а и по-смелите може би да стигнат до 20 години визия. Аз нямах тази визия и много често си задавах различни въпроси. Защо изобщо правя това, което правя? Тук днес имах възможността да си говоря с моите колеги зад камера и точно това обсъждахме, че един човек, ако няма визия, защо прави това, което прави, твърде вероятно е да се загуби по пътя. Ако ти, този, който гледаш сега тази камера, това видео, сподели кое е твоето защо. Защо правиш това, което правиш? Или ако все още не си дал възможността и някакси тласъка към всичко, което искаш да реализираш, може би сега е момента с това видео, което ще ти споделя, което ще ти разкажа за историята на Coaching Real и как ние стартирахме всичко това. Казвам ние, говоря в множествено число, защото всички хора зад кадър, хората, които са екипът на Coaching Real през годините, в които сме надграждали и сме израствали, не са малък брой хора. Хора, които са гласували доверие на мен и на абсолютно всичко това, което случваме и правим. Хора, които са се разпознавали в визията, мисията и целта на Coaching Real, в това да вярваме, че в този дигитален свят, в тази бясна комерциалност, че някъде там ние загубихме душата си, ние загубихме себе си и искрено се надявам, че и вие ще се разпознаете във всичко това, което споделяме и най-вече в гостите, с които ви срещам. Разбира се, те са част от нашия път, защото без да има тези психолози, коучове, терапевти, енергийни лечители, през всичките тези години от 2018 година насам, с които съм ви запознавала, най-вероятно този подкаст нямаше да съществува. През 2018 година всичко стартира на шега, буквално, но беше много ясна визия за мен, че аз искам да работя с колеги. С мои колеги, които са в бранша, които са в тази сфера. Не минаха малко години, минаха цели 5 години, в които всъщност ние виждахме нещата как се случват, виждахме колко много хора надградиха себе си, колко много хора развиха своята страст, своята мисия, своя икигай. И така, виждахме много красиви резултати. Няма да цитирам имена, брандове, личности, които вече към днешна дата са много успешни, за което супер много се гордея и съм щастлива, че аз и Coaching Real сме били
част от вашия път, част от това, което вие сте случвали. Това е същественото нещо във всичко това, което правим. Наистина да го правим с мисия, с визия, с цел. И ако ти днес нямаш такава цел, седни и си помисли как би искала или би искал да се видиш след 1 година време. И ако все още се чудиш къде точно да се позиционираш или какво да стартираш или какво да прекратиш, направи една ретроспекция за себе си и планирай нещата, така че вярвам, че всичко, което си пожелаеш, ще се случи. По време на пандемията срещнахме едни така доста сериозни катаклизми, човечеството като цяло. Мога да кажа, че това беше един от най-големите ни моменти на успехи. Буквално платформата Coaching Real беше на върха. И с една от тези награди тук бяхме наградени за онлайн бизнес на годината през 2020 година от British Bulgarian Business Awards, за което безкрайно много съм благодарна. И разбира се, искам да направя препратка към всички терапевти, психолози, коучове, специалисти, които бяха към тази дата, към датата, която всички преминахме през едни невероятни преживелици и катарзиси, буквално огромни трансформации на човечеството. Тези хора, благодарение на тях, много хора се справиха с паникатаките си, много хора се справиха с различни преживелища, различни предизвикателства, които живота ги срещаше по една или друга причина. С течение на обстоятелствата, разбира се, ние се разраснахме, достигнахме до още много последователи и хора, които да заимстват, да бъдат част от една общност и да се чувстват разбрани. Защото в този дигитален свят нещото, което много често ние го неглижираме, игнорираме или не му даваме особено значение, това е нашата душа. Ние как се чувстваме. Защо не обръщаме внимание на целият този цикъл, който се случва вътре в нас. В този ред на мисли много хора стартираха от Coaching Real, много хора като терапевти разпознаха своята мисия и вече са на своя път и развиват своето нещо, за което много се гордея с всеки един от тях. Вярвам, че и ние сме оставили един лъч светлина за всеки един от тях, за всеки един, който е бил част от нас. Към днешна дата с всички специалисти, с които говорим, с които работим заедно и съвместно, разбира се, те имат така още по-ясна визия, още по-ясни цели, за което също много се гордея. И още повече се радвам, когато виждам тяхните успехи. Зад всичко това седи неуморен труд, зад всичко това стои нон-стоп работа, много работа. Вярвам, че можем да дадем много и можем да вдъхновим и да дадем надежда на някой от вас, ако случайно не се е разпознал все още в неговата мисия, в неговата визия. Има, разбира се, място за всеки под слънцето и всеки един човек може да осъществи най-желаното негово голяма мечта. Така че ви пожелавам да мечтаете смело. От само себе си, може би, следвайки интуитивно всяка следваща врата, която се отваряше, наблюдавайте се и вие. Кое е онова нещо, което ви дава възможност, което ви дава опция да можете да достигнете до следващото надграждане, без значение дали е в личен или професионален план. Вселената си знае своите истини и ви дава възможност да надграждате и да правите много красиви неща. Така че pay attention към вселенските възможности и съм сигурна, че много голяма част от вас ще се разпознаете и ще се препознаете във вашия път. Coaching Real така в годините се развиваше доста усилено. Благодарение, пак казвам, на много специалисти, които участваха. Много специалисти, които се разпознаваха в тази мисия. Разбира се, нашата екосистема е в това да подкрепим стартиращите специалисти, терапевти, психолози по техния път, да ги позиционираме, да имат видимост и не само да достигнат до тяхния идеален клиент, до човека, който да им гласува доверие. През годините се срещнах и с CPD. Това е най-голямата организация за акредитиране и сертифициране на курсове, знания
обучения, дипломи. CPD само по себе си е Continuous Professional Development. В Англия е акредитиран и сертифициран този бизнес, зад който седи бранда на Coaching Creole. До голяма степен много специалисти се разпознават в този сертификат. Не за друго, не защото искат да имат още един сертификат на стената, а защото искат да бъдат ментори. Менторството само по себе си е доста отговорна позиция, доста отговорна роля, но ние неизменно в нашето ежедневие влизаме в различни роли. Дали на коуч, дали на терапевт, дали на ментор. Просто това е нашето ежедневие, но е хубаво един специалист да се разпознава дори в тази му функция, че всъщност влиза в ролята на ментор. И какво значи ментор? Много често се случва така, че да не е точно ясна функцията и позицията на ментора. Затова силно ви съветвам, ако има въпроси, може да ми ги зададете под видеото, разбира се. Аз нарочно загатвам тази тема и не влизам в дълбочина, защото не смятам, че днес е предмет на разговор точно за това нещо. В историята и в пътя на Coaching Creole, разбира се, както във всяко едно нещо, има своите възходи, има своите падения. Не е въпросът тук само да говорим за големите успехи. През изминалата година, 24-та, платформата беше паузирана. Бях достигнала до един момент, в който прекалено голямата инвестиция, която се правеше в това само за да се поддържа самата платформа, да бъде част от онлайн пространството, струваше твърде скъпо на мен и на екипа, с който работехме. Тогава моя ментор Сашо Николов, аз работех с него, той ми каза: Стаси, имаш две опции. Едната опция е да увеличиш цената, т.е. таксата към самите специалисти, и втората опция е да прекратиш абсолютно всичко сега, в този момент. И знаеш ли, ти нямаш две опции. Имаш една опция. И то е да паузираш платформата до момент, в който не установиш на къде искаш да вървиш и какво искаш да правиш с нея. Знаете ли, аз сякаш бях готова за този момент, за този период от живота ми, просто защото усещаш, че в един момент даваш толкова много на света, даваш толкова много от себе си и в един момент нямаш вече ресурси и наистина трябва да се усетиш и да си дадеш пауза и да кажеш стоп, край. Сега това в този момент ще го спра. Защото редно е да има баланс, редно е да знаем на къде вървим и какво правим. И така, Coaching Creole направи пауза, въпреки че на много голяма част от хората, които следваха платформата, за тях това беше непонятно, невъзможно, как Coaching Creole ще паузираме. До голяма степен се случи доста голям гап, една много голяма дупка между това как да функционира за в бъдеще въпросната платформа. Затова стартирах още от самото начало, говорейки ви за визията, за вашата мисия. Коя е вашата голяма картина? Защото има моменти в живота, без значение дали говорим съвместно за нашия бизнес или за нашия личен живот, ние трябва да ги окапацитим и трябва да ги усъвместим заедно да върват редом, ръка за ръка. Често се случва, нямайки визия, нямайки голямата картина, нещата да стигнат до едно положение и след това да не продължат на никъде. Точно това нещо се беше случило с Coaching Creole. В паузата си така дойдоха различни предложения, различни идеи, искаха да купят платформата, имах оферта от международен инвеститор с 7-цифрена сума, което в момента го казвам с една лекота, но тогава сякаш аз все още не осъзнавах какво всъщност е Coaching Creole и как едни доста предприемчиви хора биха могли да видят това нещо като едно нещо много голямо, като един голям проект с много потенциал. Аз не го виждах и не си давах абсолютно никаква сметка за това
колко струва всъщност платформата и какво е онова, което седи зад платформата като душа. Каква е душата на бизнеса. Много често, може би, ще чуете и в моето лично менторство да говоря бизнес с душа. Не случайно го казвам, защото много хубаво се научихме да правим бизнес, но без душа. Аз знам, че специалистите, с които работя, те просто търсят дълбоката връзка с човека и не случайно избират да работят с мен. Разбира се, това е пауза за реклама, но споделям го от гледна точка на това, че вече бясната комерциалност сякаш вече не се толерира до такава степен. Има я, разбира се, ние не може да я елиминираме на 100%, но в крайна сметка трябва да има и нещо, което да ни дърпа и надолу, за да има баланса, за да вървим и нагоре. Към днешна дата Coaching Real възобнови своите излъчвания, своя подкаст. Гостите, които идват, са хора, с които се познаем от дълги години или специалисти, с които към днешна дата работя. И тези хора имат възможността да се изявят на платформата на Coaching Real и ние да бъдем техният трамплин, да бъдем за тях един отскок, с който да стартират, да направят, да развият всичко това, за което мечтаят, да реализират своята мисия, своята визия, своята цел като терапевти, като психолози, като коучове, като енергийни лечители. Имаме различни сфери, в които се позиционират хора, астролози също. Избрала съм си тази ниша да работя с тях конкретно, защото аз съм част от тях. Аз се разпознах и се припознавам в тяхната мисия. Безкрайно съм благодарна, че имам възможността да правя подкаста на Coaching Real, че въпреки всичко намерихме нашето голямо защо. Защо правим това, което правим? Защото мисията ни е да се срещнем с още осъзнати и събудени души, които искат да творят, които искат да достигнат до своето следващо развитие в живота и да бъдат подкрепени. В днешно време да бъдеш част от една общност е един голям дар. Затова вярвам, че и ти можеш да се разпознаеш в Coaching Real и си добре дошъл или добре дошла да ни последваш в социалните мрежи, дали тук в YouTube канала или в Spotify, в Instagram, в Facebook, в LinkedIn, където и да ни последваш, знай, че ние те разпознаваме и те подкрепяме. Когато споделяш с нас всяко едно преживяване в нашето ежедневие, споделяш и каниш също свои приятели и познати, които да ни последват. Coaching Real даде своето начало от 2018 година. Вдъхновението, от което стартирах, е London Real, може би сте чували за него, Брайан Роуз, който е основател. Едно вдъхновение, което се разпознах в това, което той прави и си казах, аз какво правя? Аз правя коучинг. Добре, значи ще заменим Лондон с коучинг. Коучингът, представете си, че е един магьосник, който държи в своите ръце карти. И всяка карта може да те води по един много интересен път. Въпросът е дали можем, дали си позволяваме да правим това, което наистина искаме. Да развиваме това, в което сме добри, кои са нашите добри страни. Силно вярвам и се надявам, че всеки един от вас ще си даде това право, ще си даде тази възможност да осъществи своето голямо желание, това, което душичката му иска. Благодаря ви, че следвате Coaching Real, благодаря ви, че сте част от нашите социални мрежи. Разбира се, че може да ни пишете в коментари, на имейла, в нашия уебсайт за текущи, предстоящи наши гости. Споделете кой искате да поканим от духовните водачи, от терапевтите, от психолози, които познавате в българските среди. Благодаря ви и до нова среща!